9 и 10 октомври 2025 година 67 водещи компании вдъхновиха студенти от ЛАСАГ и се включиха в третото издание на Дни на кариерата "Студентите посрещат бизнеса" в Университета по архитектура, строителство и геодезия. Форумът бе уникална възможност за студентите да се срещнат с представители на бизнеса, институциите, браншовите организации и да намерят своята бъдеща професионална посока в областта на строителството, архитектурата и инженерните науки. И така опитът да започне да реализира бъдещите строители на България. Инициативата "Студентите посрещат бизнеса" се ражда преди 3 години. Идеята тогава е на ректора на ЛАСАГ, доцент Гичка Кутова. Тя е провокирана от младите хора, които изподелят, че много учат, но са малко часовете, в които се докосват до реалната практика. Доцент Кутова прави и организира форума и кани фирмите на територията на университета, за да могат младите хора да видят всички представители от бизнеса на КУП, а пък и представителите на големите компании, да могат да се срещнат с тях, да се запознаят и да могат да си отговорят взаимно на въпросите. Според нея, младите студенти трябва да придобият представа за своето бъдеще, за възможностите за кариерно развитие. Така, лице в лице, според нея, информацията достига по най-прекия начин до двете страни – студенти и бизнес. Активното участие на Студентски съвет при ЛАСАГ, който вече е съорганизатор на събитието за трети пореден път, показва ангажираността на студентите да се включват в такива форуми, които подпомагат младите и карат общността да се развива. В последните години Студентски съвет твърдо застава зад мотото скъсяването на дистанцията между бизнеса и образованието. Чрез организирането на лекционни курсове, водени от значими и паметни за България строители, непрекъснати срещи и партньорства с бранша и реализирането на съвместни инициативи, утвърждава органа за защита на студентите като основен стълб в развитието на младите строители на България. Също така, представителите на бизнеса са провокирани да изнасят и семинари в по-горните курсове на университета. Студентите тогава почти завършват, имат достатъчно теоретична подготовка и могат да започнат да работят по реални практически задачи. Те влизат в лекции, правят фирмени презентации, запознават по-младите студенти с реални проблеми и казуси от практиката, участват в журита на различни конкурси. Ректорът и Студентски съвет при ЛАСАГ смятат, че ще става все по-ефективна взаимната работа, защото и бизнесът разбира, че е много важно да контактува с академичната общност и да подготвя младите хора за практическа реализация още докато учат. Така мечтите стават реалност и всеки тръгва по най-успешния път на своето личностно и професионално развитие. Тук е момента да благодаря на всички участници във форума, че приеха нашата покана и с готовност два дена ще бъдат на наша територия, за да се срещат с нашите студенти, да отговарят на техните въпроси. Освен това искам да благодаря на организаторите, Центъра за кариерно развитие, Центъра за комуникации, на Студентски съвет и на студентите, които много активно се включиха в организацията на това мероприятие. Скъпи гости, участници, приятели, студенти, добре дошли в университета. Пожелавам ползотворна работа на форума. Млади хора, наши колеги, вземете всичко, което може да вземете от факта, че може да контактувате с фирмите в строителния бранш в първо лице на нашата територия. Успех на мероприятието, здраве и късмет за всички!